Здравейте, Майнкрафтъри! Аз съм Кара и днес ще играем Майнкрафт. Та ще играем в един малко по-давачен свят, който е създаден вчера. Който аз вече събирам дърво. До спауна намерих село, в което ще живея. И ще се опитам да си запазя поне 2 селандура, за да мога да направя още. Има коне, което значи, че ако намерим седла, ще можем да си имаме оседлани коне. И ще можем да яздим на по-големи разстояния. С къща нещо е думата. Да, ще живеем ето тук. И като за начало ще си обработя малко дърво и ще си направя крафтинг тейбъл. Ще стои тук. Да, заминаха 3 дърво. Да, с тях ще си украся къщата. Явно. Но за момента не се сещам на какво да ги направя. Но знам какво да си направя. Ще си направя чест. И ще си сетна Home Waypoint. Може би няма да е зелено. Ето това ли лава е приятно. Хоме. Ту на карта веднага се появи точката и тя е ето там. Да, сигурно ако... Пустиня. Сигурно ако ще живея по-дълго в това село, ще го оградя, но това ще стане оф камера. За днешния епизод на от начало и ще копаме. Аз паднах във вода. Да. Ще построя малко по-късно персонална къщичка. И няма да живея при тях, ще живея малко в страни от селото. Текчър пака ще го има в описанието. Не му ще го е в описанието. Пак се бъвна. И се надявам да ви хареса. Ако харесате клипа, дайте палец нагоре. Ако не, не давайте палец надолу. Да, минимапа е маничко бъгъв. От време на време няма да се вижда нищо, освен чертичката на къде ми е къщата. Така. Ще покопая малко. Ще потърся овце преди да е станало нощ. И това. Като гледам в околността няма овце, явно ще трябва да преживяваме нощта. Да. Имам вредния намик да се наранявам и да умирам от глад. Но нали сме близо. Ето там се спалнах. И нали е близо. Ще мога да се върна до селото или до мястото. Може да си активирам точката, където съм умряла, за последно. Ще си направя печка и си имам съквартирант. Хубава кирка ще си направя. И меч.
След че е важно да се направя меч. Брадва. Чудя се лопата дали да правя. Ще направя една мотика. И една от лопата. Така. Печката ще я сложа тук. И ще си пренаредя инвентаря. Едно, две, три, четири. Ще става малко от нещата в чест. И ще отида да видя наистина в околността да няма овце. Но майче нямаме ферма, което е лошо. Има ферма. О, моркови, моркови, има ли моркови? Няма моркови. Лошо. Поне има това лежито. Имаше 5 лежито. Уха, колко има тук слайчак и пещеричка. Може би малко по-късно ще се опитам да чарджна един крипър. По-късно през клиповете. Ще бъде забавно. Ще става нещата. И да... Ще можем да си направим слайм ферма, тъй като има слайм чънк близо до нас. И това майче е равинче. Не, имитация. Пещеричка. Аз ще се остана натам. Аз ще отида да видя натам какво има. Да, остава ни малко време, защото, както знаете, в YouTube има ограничение в времето за новите хора. И аз преди съм снимала тикви. Не съм снимала тикви. Преди съм снимала клипове, но реших, че най-добре да си затворя канала. За да не се налага да договарям на тъпи въпроси от рода на кога ще имам сървър и аз не знам кога ще имам. Това не зависи от мен. А преди малко, дето преминах на Peaceful, защото винаги в първия ден съм намирала овце, но сега явно ще трябва да бием паяци или нещо от рода. Тук има too many horses. Вместо too many item, too many horses. Ето, намерихме овце.
И май ще можем... Ще мога да си направя още първата вече. Ела тук. Ето се настаня тук. Ще се настаня тук. Като си оставя и waypoint на картата. Нещо. И още безполезни wooden planks. Предполагам, че сутринта ще се изчезне. Много се надявам. Ето последното вълна. Да. Надявам се да ви хареса поредицата и да можете да се абонирате за мене, за моите приятели, които са Database. Ще има описание по-надолу в клипа. Ако можете да правите сървър, давайте идеи, защото очевидно ние не можем. Да. Първо да го направя бял цвета. Така е черен. Така е жълт и така е бял. Тук ще пиша С. И ще се прибирам. И да си включа на Easy. По-нататък ще играя на Adventure мапове. Да се надяваме да има хубави предложения в коментарите. Ще се опитвам да снимам... Ще се опитвам да снимам възможно най-дълги клипове, но в началото е бавно. Аз бях Кара и ще се видим в къщата в следващия епизод. Чао!